Готови ли сте за най-лудия сериал? Ще кача, както ви обещах, ще качвам сериали. Къде ли ще излезне сериала? Кога ще се качи? Кога ще идват сериалите? В кой ден? В кой дата? В колко часа? Ще ви кажа. Но сериал ще бъде по-скандално от всеки сериал, който правя. Така, ще излезне през вторник, както винаги. През четвъртък и всяка неделя ще се качва по нов сериал, по ново клипче сериал. В колко часа ще излезне? В 13:28 часа всеки път ще излиза този клип, този сериал. Очаквайте там много смешки, много забавления и много неща. Затова не изпускате нито един сериал. Току-що качих и моя нов сериал, който може да го гледате през линка долу в описанието. Също така може и през канала ми да го гледате. Ако искате, гледайте го в канала ми, в профила ми, където и да е. Просто го гледайте в канала ми. Ще го кача и в TikTok и навсякъде. Гледайте го, всичко ще бъде наред. Обещавам ви, ще качвам сериала. Частовете ще бъдат 12 часове и всеки път ще излиза по нов клип в 13 часа, 28 часа. Чао! И не забравяйте, за малко да забравя. Когато гледате сериала ми, абонирайте се за канала. Чао!